5 минут в Киргизстан и уже с вами познакомились. Perfect. This is the slave from the Navajo Indian tribe. And she's my prisoner. This is the way we roll. Киргизстан. Local people only and me. Now I'm eating my lunch, dinner and breakfast all together. Okay, new vehicle, new roads, new destination, we're ready. Ой, красота, ама какво си хубави, Абе, ще те изпапкам, бе. Ни хао на зрителите на ETV. Аз съм Росен Андрей Охеда, стъпил съм на 152 държави, обиколил съм 7-те континента на планетата. Днес ще ви разказвам за моето пътешествие из централните части на Азия. Казахстан, Киргизстан и Таджикистан. Hello. Welcome to the most beautiful train officer. This is the train in Kazakhstan. Казахстан е невероятна държава, която президента на Казахстан Назарбаев е почнал да налива много пари. И за да налива пари в други региони, той даже е сменил столицата от Алма-Ата, е преместил сега на север и столицата в момента е Астана. Това е чисто нов град, който даже почва да наподобява на тези арабски градове, като Дубай, Катар, с своите здания и с своите невероятни постройки. И с невероятния мол, който прилича на шатрата. Невероятно място, в което аз бях отишъл целия с раница, така брадясъл и не много чист. Влизам, а там е само бутици, само шикови места и много богати хора и от Русия идват да пазаруват красиви жени, които мъжете им са милиардери и просто им дават пари да си купят бутикови дрехи и обувки. И аз точно минавайки покрай един магазин, видях невероятно красива жена. Тя погледна в този момент и аз си казах, тук има нещо. Тя не ме гледа просто и така. Може би е много красива, прекалено красива, но тя не ме е погледнала просто и така. Отидах, върнах се и пак виждам, че тя е още в този магазин.
още прави покупки. Влезнах там и опитах да се запозная, но не ми обърнаха внимание. След като излезна, изчаках и на английски питах къде може да намеря еди кое си място, при което всички се обърнаха, само тя не се обърна. И аз трябваше да отида директно между всички, да я пипна нея и да кажа, може ли да ми помогнете? Представих се за еди кой си, известен човек, и тя първо се засмя, не ми повярва. И след това, след няколко изречения, станахме добри приятели и след това даже решихме да изкараме няколко дена заедно. Невероятна случка, пълно щастие. Как Назарбаев сказал, Бог у нас один. Это значит, кто какой религии верит, это Бог конечно, один. Конечно. Ну, Самое главное, чтобы человеческие мы все качества. любили друг друга и были хорошие друг к другу, да? Да. О, спасибо. Отидах в Киргизстан. Но самолетчето, за което летях, беше много интересно, защото беше хем малко късичко, такова дебело кръгло самолетче, което не бях виждал такъв модел до сега. This looks like a freaking local bus with some engines here. But hopefully the weather is gonna be on our side. Като влезнах вътре, беше с 6 реда, 3 и 3. Това, аз просто не можех да повярвам, че толкова народ може да влезне там. И не само това, че когато излетяхме, самолета тръгва така да лети, но през цялото време в такова положение летяхме, което беше доста интересно за мене. Пристигнахме в Бишкек по някакъв късмет. Се запознах с една много интересна туристка, която ми каза, че и тя е там да пътува и тръгнахме заедно да вървиме към града. Но оказва се, че столицата е на 30 км от летището. И първият автостоп, който поискахме, естествено аз казах на момичето тя да поиска автостоп, защото на мене няма да ми спрат. Тя спря един човек, който дойде с един голям Мерцедес и нас спря и директно нас закара до града. Нурманбек. О, Нурманбек. Он увидел нами, как мы ехали, и сразу сказал, давайте, ребята, я вам довезу. И вот это киргизское гостеприемство. След като пристигнахме в Бишкек, реших, че е по-добре да отидем сред природата. Somewhere close to the borders between Kyrgyzstan and Kazakhstan. The real deal. The real deal, baby. Тръгнахме по едни планини, които казаха, че преди е имало доста опасни неща са се случвали по тия планини. Apparently there's wolves and bears in this area, but we haven't seen any, so we're on the safe side. Plus, wolves and bears will be afraid of us. And we're gonna kill the bear. The bear is not gonna injure us. Okay. Там се запознах с местни хора, да видя как просто живеят местните хора беше много приятно, защото по начина по който живеят хората е още както преди 30-40 години се е живяло в България. Деньги надо будет, Да, землю да. пахать надо, Да. солярку купить надо. Да, конечно, конечно. И водку тоже, да? Здравствуйте!
как вас зовут? Ой, какие красивые. Хорошие. Hello! Hello! Много ми хареса къщата за гости, в която бяхме отседнали. Okay, I'm in paradise with these beautiful, amazing people. Everybody is a traveler here, and this beautiful thing is the jewel of the house. Защото местните бяха много топли към нас. Имаше дечица, местния шеф там ни показа околността. Кумис, да? Да, кумис. Horse milk. Horse milk. Okay. So horse milk people, and there's bread, and there's the host, and there's a beautiful yurt. Okay. This is great hospitality in Kyrgyzstan. И информацията, която ни даваше, беше много образователна. Hello, my people. Now you will be in the presence of my dear friend from Kyrgyzstan, and he will perform the anthem of Kyrgyzstan. Zhenish for you guys. Check it out. The world, listen to this. Alato ak kalpağın giygen gezde. Все. Hungry like a wolf, and this girl, she saved my life. She gave me the best pastry in Kyrgyzstan. Very good. Thank you very much. Он заснул так. Молодец. Молодец, молодец. Champions League semi-final. This is Champions League. Real Madrid, Barcelona. Okay, this is how we roll in Kyrgyzstan, brothers. От Киргизстан тръгнахме за Таджикистан и по-точно целта ни беше да прекусиме Памир, чрез Памирската магистрала. От Ош хванахме кола и тръгнахме за Мургаб. О, юрта! От Мургаб след това отидахме през цялата памирска местност до Хороб, което е границата с Афганистан. I'm very close to the Tajik-Afghan border. So we're gonna go this way, actually right there. That's the border right there. And very soon I'll just take this thing off because people don't like cameras. Там се опитах да мина, но имаше ситуация, в която преди 2 месеца са били отвлекли двама туристи и границата на това място, когато аз бях, беше затворена. And you see this river? A little bit further down, across that river is Afghanistan. So just around this corner, there is a market with all kind of shady people on the phone and looking to do some business and looking for everybody to see who's who. По принцип това е място, в което доста лесно може да се премине и има даже и туристи, които преминават към Афганистан. Този район е почти безопасен. Exactly what you're looking at right now, it's Afghanistan. So across that river, actually that child over there or person, it's an Afghani kid that it's fishing. Wow, crazy. How crazy is this? I'm very close to Afghanistan, but very far at the same time. I was told that it's not possible to
cross the border. But I see people, local people crossing the border, so why they don't allow me to cross the border? Everybody was warning me not to do it, so this time I'm not gonna do it. Used to be a okay border to cross before, not anymore, so too bad, sorry. Next time Afghanistan. Запознах се с млади хора, които даже искаха и патрони да ми продават и какво ли не. Right now I'm in Korog and this is my new friends from Korog. Right here we have, what's your name, brother? Zokir. Zopir. And your name? Zoir. Zoir. And your name, brother? Zakir. Zakir. All you three guys are from Korog, right? From Korog. And my brother? Murgab. Murgab, from Murgab. What's your name? Shurik. Shurik, okay. This is from beautiful Kyrgyzstan and actually it's more Pamir, right? So the capital of Pamir. Аз им казах, че съм с будистка религия, не искам да се занимавам с такива неща. Бяха много добри към мене и всичко премина безпроблемно. Okay, this is my vehicle. I'm going from Korog to Murgab. So right here, this is the vehicle, 7151. This is the thing that we're going. It's gonna be 3 or 4 of us, and we're gonna be seeing a lot of beautiful nature along the Pamir Highway. Well, it's called highway, but there's not much of a highway, actually. Това е доста такъв третокласен или четвъртокласен път, който ти трябва наистина голям джип. Аз бих препоръчал някаква хубава Тойота. И на връщането бяхме с такава много силна кола. У нас машина зато классная. Наша машина вообще классная. Мы так и быстро обогняли. Подминавахме даже други коли, ако имаше по пътя. То не, че има други коли, ама една или две коли се срещат в течението на 5-6 часа. The middle of nowhere. Traffic jam. And here we are. Спряхме на едно място, в което имаше хостел. Altitude 4,655 meters. This is where we are right now. Много странно място, в което нямаше нито едно дърво, нямаше откъде да се вземе вода. Доста интересен начин на живот живеят хората по тия места. Pamir Highway, people. Pamir Highway. One time. По пътя спряхме, аз казах на шофьора да спреме, защото беше много интересно. Видях един човек на магаренце с дебели якета и с една картонена маска и с едни такива подводни очила. Това му беше начин да се спаси от студения вятър, който беше режещ. Аз бях с едно малко якенце и фанелка и за да направя снимката доста измръзнах. The girls are here. We're ready to go. В колата ни беше весело, защото пускахме руски песни и пяхме на глас. Детская красавица, я схожу с ума, все равно любимая, ты будешь моя. Поне аз пях на глас. Ултырчахта. Ултырчахта, это магазин? Вот, красавица. Нет. Ой, самая красивая.
homestay. Luxury hotel in the middle of nowhere. Hello. Oh, yes. Oh, нет фото, нет. Oh, and a Canadian flag. Hello. Okay, toilet time. Okay, this is the toilet. What a nice luxury hotel. I see a blonde girl walking around close to the hotel. Maybe it's from the strip bar or from the restaurant, from the Portofino restaurant. Hola! В Мургаб, когато спрях, видях, че има магазини и хора, които живеят в контейнери, но той там е просто една пустош, в която нормалната постройка си е голям лукс. О, базар. This is the bazaar here. Как дела? This is buying and selling, where all it goes here. Okay. So, pretty much. Там се опитах да сменям моите долари, но тъй като в този район е забранено от правителството, хората доста така не ме отразиха и им беше много трудно да се сменя долара. Трябваше да го направя като някаква сделка, която е нелегална. And here there's all kind of people exchange money, and we'll see how this goes. It's very interesting people. Ребята, как деньги поменять доллар? Кто меняет деньги? На банк, а где банк? Вот туда? А здесь базара нет? Нет, не делает? Доллары. Доллар. Доллар мне надо купить. Да? Okay, nobody wants to change it, so I guess they're kind of scared of these people. Kind of business. Бензиностанциите са голяма работа и фактически от едно градче до другото, което е на 300 км, така че трябва да се заредите с туби и с бензин и не очаквайте нито Shell, нито OMV в Памир. Хороший бензин, да? 98 октан. Бензин на Феррари можно. Вот, без бензин. Самый хороший, да? Okay, this is past 4,000 some hundred meters up in the mountain, and this is the Kyrgyz warrior, my brother from another mother. Altitude 4,655 meters. Unbelievable. This is one of the highest passages in the Pamir area, so we're going back to our car. They're all getting sick and all getting tired, so apparently the Cuban Bulgarian tourist, it's stronger than the local people. That's what happens sometimes. Как вас звать? Росен. Наполовину кубинец, наполовину болгар. If we see them, we just kill them like Leonardo DiCaprio. The Revenant 2. With instead of Leonardo, with Rosen, the National Geographic Jeddah.
приятели мои, на всички, които им харесват студа, ските и планините, тези два района ви ги препоръчвам. И макар да са различни по религии, едните да са мусулмани, другите да са главно будисти, хората им са невероятни и навсякъде те приемат с отворени ръце. Препоръчвам ви го от сърце. Обичам ви! Обичам България. Oh, very good.